Днес ще ти споделя 6 начина, чрез които да свалиш кръвното си налягане. Високо кръвно налягане. Проблем, който засяга милиарди хора по света. То увеличава риска ти от инфаркт, инсулт и увреждане на бъбреците. Но най-страшното е, че влошава качеството ти на живот. Ето защо днес ще ти споделя цели 6 научно доказани начина, чрез които да свалиш кръвното си налягане. Лесно, ефективно и без лекарства. Да, възможно е да си спестиш прегледите при доктора и приема на лекарства за високо кръвно налягане. Ако гледаш това видео, разбира се. А последният съвет ще те изненада със сигурност. Ако си нов в канала, казвам се Боян Мавров, основател на Маврофит, фитнес коучинг, в който помагаме на хората да постигнат най-добрата си физическа форма, да подобрят здравето си и да се научат как да задържат резултатите си за цял живот. А сега, нека да се залавяме и да свалим високото ти кръвно налягане. Започвам с първият съвет, а именно най-важният – отслабването. Да, той е пряко свързан с теглото ти. Представи си, че всеки един излишен килограм е като допълнителен товар върху кръвоносните ти съдове. Проучванията показват, че с всеки 1 килограм, който отслабнеш, сваляш кръвното си с 1 единица. А сега си представи, ако кръвното ти е 150 и отслабнеш 20 кг над нормално тегло, с които си в момента. Съвсем спокойно ще го свалиш до 130, което се води леко завишен праг, но е в рамките на нормалното. И всичко това е само единствено с отслабване. Без нищо друго ще постигнеш 20 единици надолу от кръвното ти. Вместо 150 на 100, може да го направиш 130 на 80. Оставам на теб да прецениш дали си заслужава да опиташ. Ако все пак решиш да го направиш, ето как да започнеш. Фокусирай се върху калорийният дефицит. Назад в канала ми има много полезни видеа, които ще ти помогнат да създадеш калориен дефицит и да го спазваш успешно, за да отслабнеш. Най-простите съвети, които мога да ти дам, са няколко. Яж повече протеин, заложи повече на зеленчуци, не забравяй за плодовете, премахни джънк храните и пакетираните храни, като бисквити и прочие, и заложи на повече пълнозърнести продукти. Въпреки това, ако не знаеш откъде да започнеш, на нашия сайт имаме абсолютно безплатна книга "Ръководство за отслабване стъпка по стъпка". Може да я изтеглиш и да стартираш своето отслабване още днес. А ако имаш нужда от професионална помощ, аз и екипът ми винаги сме на среща. А сега да преминем към съвет номер 2. И тук идва ролята на упражненията. В това число влизат както силовите тренировки, така и аеробните тренировки, а именно кардиото. Кардиотренировките като крос-тренажор, колело, плуване или дори бързо ходене подобряват кръвообращението ти и ще ти помогнат да понижиш кръвното си налягане. А силовите тренировки от своя страна правят кръвоносните съдове по-гъвкави и намаляват напрежението върху тях. А реално, ако се замислиш, когато тренираш с тежести, много често ще усетиш едно парещо чувство, което хората определят като напомпване. Това е когато навлезе много кръв в самите ти вени. По този начин ти учиш кръвоносната си система да регулира налягането. И силовите тренировки сами по себе си са нещо, което помага за регулиране на кръвното налягане. Защото използват кръвта, когато е необходимо, а когато няма нужда, намаляват налягането в кръвоносната ти система. Добре, най-вероятно ще ме питаш колко е нужно. По научни изследвания дори само 150 минути, а именно 3 сесии по 50 минути на седмица, ще дадат достатъчно добри резултати. А най-хубавото, ще се чувстваш по-енергичен, ще спиш по-добре и лека по лека ще намалиш допълнително кръвното си налягане. И стигаме до съвет номер 3, а именно така нареченото DASH хранене. А именно Dietary Approaches to Stop Hypertension. Това са определени хранителни стратегии, които ще ти помогнат да подобриш кръвното си налягане. Идеята тук, както споменах и по-рано, е да наблегнеш на повече зеленчуци, плодове, пълнозърнести храни, но и да лимитираш високомъзнинните храни, особено тези на наситени мазнини, да избереш обезмаслени опции на млечните продукти, както и да намалиш приема си на сол. Всъщност, средностатистическият човек приема 2 пъти повече сол от препоръчителното количество. Това натоварва твоите бъбреци, задържа допълнително течности в тялото, които повишават кръвното ти налягане. Най-лесният съвет да намалиш солта е да контролираш нейният прием. Избягвай храни, които са много богати на сол, като пакетираните храни, различните видове пушени меса, кремвирши, салами и подобни продукти, солените сирена, чипсове и подобни храни. Заложи на алтернативи, които имат по-малко сол, използвай хималайска сол вместо обикновена, като можеш да заложиш малко повече на различните подправки, вместо на толкова много сол. И ето как едни малки промени могат да имат много голямо значение за твоето кръвно налягане. И пряко свързано с солта идва съвет номер 4, а именно калий.
Калият е натуралната противоотрова на натрия, а именно на солта. Както разбра вече, приемът на прекомерна сол може да повиши кръвното ти налягане, но калият има точно обратното действие. Той балансира ефектите на солта и помага на бъбреците ти да изхвърлят излишния натрий или излишната сол. Най-добрите източници на калий са бананите, картофите, авокадо, спанак и бобовите култури. Добави по една от тези храни в дневното си меню и веднага ще усетиш разликата. Лесен начин да защитиш сърцето си и да поддържаш кръвното си налягане в здравословни граници. Стигаме и до съвет номер 5, а именно да управляваш стреса си разумно. Стресът е един от най-незабележимите, но мощни фактори, които влияят на кръвното ти налягане, както и на кръвната ти захар в този аспект на мисли. А хроничният стрес кара тялото ти постоянно да отделя кортизол, хормон, който свива кръвоносните съдове, а знаеш, когато кръвоносните съдове ти се притискат, налягането се увеличава. Как да се справиш? Винаги можеш да станеш монах в Индия, Тибет или да си напуснеш работата. Но по-приемливите и логични неща, които можеш да опиташ, са следните. Можеш да опиташ медитация, така нареченият NSDR, Non-Sleep Deep Rest протоколи, които Андрю Хюберман много препоръчва, или най-обикновени техники за дълбоко дишане. Ето ти лесен пример. Вдишай за 4 секунди, задръж дъха си 4 секунди и издишай за 6. Ето как би изглеждало това. Чувстваш ли се по-спокоен? Удари пауза на видеото и повтори техниката 4 пъти. А след това остави коментар и ми кажи дали има разлика. И стигаме до съвет номер 6. Да, точно така. Съветът, който ще те изненада. Не ме мрази за това, но не съм тук за да ти помогна. Искам да ти дам цялата информация, с която разполагаме от науката. Т.е. обективни факти, как да подобриш здравето си и кръвното си налягане. Затова не се сърди на мен, аз съм само вестоносица и ти казвам как стоят нещата. И така дългоочакваният съвет номер 6 е лимитирай алкохола. Наскоро правих видео за алкохола и истината е, че няма никаква полезна доза алкохол. Но най-общо може да приемем, че малките дози алкохол няма да навредят по такъв начин и няма да ти повлияят най-вероятно на кръвното налягане. Но редовната консумация на алкохол, например по 2 чаши всяка вечер, са проблем. Редовната консумация на алкохол увеличава както сърдечната ти чистота, така и натоварва кръвоносните ти съдове. Затова опитай се да не пиеш всеки ден или в най-лошия случай да ограничиш до едно алкохолно питие на ден и то лек алкохол. Естествено, най-добрият вариант би бил по-голямата част от алкохола си да замениш с други алтернативи, като студен чай с подсладител, който е без калории, Кока-кола Зеро или Фанта без захар. Повярвай ми, сърцето ти ще ти благодари. Както вече разбра, високото кръвно не е нещо, с което трябва да се примириш. С тези 6 стъпки можеш да направиш огромна разлика в здравето си. И както разбра, с простия акт на отслабване и силови тренировки в комбинация с кардио, в рамките на 4 часа за седмица може да свалиш кръвното си адски много и изобщо да не се налага да стигаш до лекарства. Защото лекарствата имат други негативни ефекти за здравето ти. А ако искаш персонализиран план, съобразен с твоите нужди и възможности, аз и екипът ми сме на среща. Долу в описанието ще намериш линк към нашия сайт, от който може да се запазиш час за разговор с нас. Ние сме на среща за теб и ще ти помогнем да поемеш отново контрол върху тялото и здравето си. Благодаря ти, че остана до край и силно се надявам, че си намерил стойност в това видео. Ако това е така, абонирай се за канала, за да получаваш още страхотна информация за това как да си във форма, в добро здраве и да живееш по-пълноценно. И разбира се, сподели с приятели, които имат същия проблем. Нека заедно да помогнем на повече хора да бъдат здрави. Благодаря ти и ще се видим следващия път.